Вярваха тук да едва го изкара. Рязаха ли? Рязаха, да, тук. А той в какво състояние беше тогава? Много лошо. Викаше, какво едва го изкара. Сложиха в линейката и го закараха. Имаше ли видими наранявания? Имаше, да. Къде? Да. Аз не бях ли? Аз бях тук. Да, какво видяхте? Едва му такова, скараха го и сложиха го в линейката. А някъде беше ли ранен, смисъл, течеше ли кръв от някъде? Да, течеше. Откъде? Течеше. Може би от главата къде. Той един човек ли беше в колата? Двама. Тук двама и тотък двама. Двама бяха. Ама... Не знам как удара, не знам как става. Може би това от тук идваше пак. От треста нататък. По-добре, че 6,5 стана рано. Иначе една голяма. А вашето име как е? Страхил. Страхил. Магазин. Благодаря.